Здравейте, аз съм Бинифилс и сега ще покажа най-ефективният начин за фармене на XP в момента и за да може да дигате 60 лева, когато не може да продължите с мейн историята или с основната история и така да речете един вид кампания. За да действате по кампанията е много супер препоръчително, защото тя ви дава много експириенс и си отключвате много от нещата, които ви трябват. Така че задължително трябва да използвате. Чакай да натискам още. Та, освен на баунтите, които ви ги препоръчвам да си ги правите, тъй като с 8 на ден ви дава доволно клишко експириенс, бързо се фармат, не са най-ефективни начин, но все пак са бърз и лесен начин, тъй като използвате навигацията, както и да е. Това е може би втория, също така да фармите определени дънджени, но това е най-ефективно, защото става най-бързо. Дори да не дава толкова много експириенс, както някои от дънджените, те отнемат повече време, докато тук го правите в порядка на 2 до 3 минути. Да кажем, ако намерите правилна група и го правите наистина правилно. Та така, това са Elder Rift-овете. Натискате тук, влизате. Не е нужно да слагате кресто и така нататък, както виждате аз нямам нитви, тук може да си купувате, не си купувате. Просто давате да се намери парти. Така че може си го правите и сам, аз просто решавам да го правя в партии. И чакате. Тъй като тук давате, тук получавате experience на готово. Ето, даваме Enter. Съответно се надявам всички да приемате. Както виждате, тази група е точно за experience. Влизате и вашата основна цел е не да биете просто траша за прогрес, тъй като това е на практика Greater Rift, а вашата цел е да търсите, това е защо ги пропускаме, вашата цел е да търсите сини или жълти елити. Тъй като те дават experience глобове. Тук се влезнахме и стъкнахме, супер видео ще стане, няма проблем. То така, още затова не ни пука. Защото главният начин, който фармите експириенс от тук, ето ги елитите, е чрез тях. Когато ги убивате, освен риф прогрес, който правите, те ви дават и експириенс лолове. Като даже ето, ето го експириенс лолове, когато го вземете, вижте долу барчето се качва, се изпълва съответно. Най-добрият начин е, ако не взимате дори не experience прогрес, ами риск прогреса. Тук другото, което е, оставате да бият, особено ако с некромансър, скелетите, които удрят, за да ви активират масакър бонуса. Тъй като, ето виждате как стават 70 кила и така нататък. Колкото повече, толкова също, когато приключи, когато призовете боса на изпълните, то ще ви даде допълнително експириенс. Това е много важно, тъй като в този начин печелите допълнителен експириенс и ще изкарате още. Който прави тези рифтове наистина едни от най-добрите в момента за качване на лева. Също с мейн сторито. След когато си стигнете отново за мейн сторито, си го правете, защото в този начин си дигате експириенса, гледате си нещата по батъл паса, смисъл, които ви трябват за точки, защото там също изкарате безплатно неща, може да изкарате някакво джем, може да изкарате някой крест и другото, което е, когато се придвижвате, там ви дава допълнителен бонус експириенс за някои от нещата. Значи тук не стана максимално бързо и яко, тъй като в крайна сметка се оказа, че рифчето е малко кофти, тъй като няма нагъсто популация от елити. Но горе-долу схващате какъв е номера и схемата. Ето го боса. Сега ще видите 144 кила ви дава 27 и вижте колко много ми скочи експириенс бара. След като убиете боса, той също ви дава точно такива барчета. И общо взето повтаря цялата схема, сега ще ви го покажа. Може да направя дори още един ран. Така ли че вече действаме по този начин. Желателно да намирате, естествено.
Дай тук също експириенс бух, дай някакъв пъти. Ето и порталчето. Може да изберете така, излизате на екзит 3. Съответно след това влизате на ново. Така. И едно малко уточнение. Ето и го кодекса, по който се водите. Навсякъде тук може, когато видите нещо, да си го активирате, да си го пускате, защото той ви дава точки или експириенс. Точки за Battle Pass, където ето имате free, може да си го и купите. Ето хората се стартираха на ново, приемаме и повтаряме процедурата. Ще направим още един рифт. Тем видеото ще е малко по-дълго. Остана сега. Може би не приехах момчето или просто излезна да... Ето, Enter, Accept. Човека даже ще сложи, ще вземе малко повече материали, надявам се да съгласи. Браво, точно така. По някакъв път може да учите нещо допълнително. Ето тук някакви глупости и така. Повтаряме процедурата. Съответно, естествено, ако не може да продължите, нали, героя ви не може да държи на тези бели моби, които ви правят все пак някакъв демидж. Естествено ще трябва да се спрете. Ако не може да заредите целия прогрес само с елити, което рядко ще се случи, но е възможно, съответно може да се върнете и да си убиете и моба. Виждате ли точно това правим. Аз сега не мога и да мина и да искам. Нещо се заледи. И... Така, поддържаме бонусчето, намерихме следващия вид и продължаваме. Горе-долу ми трябва 5 или 6 кил рифта, може би 7. Така, както виждате, все пак може да получите достатъчно лоши поражения, за да умрете. Вижте ти. Така, отново този глупав бонус, който е против нас с това заледяване, което е супер дразнещо. Но ще се справим все някак си. Така. Имаме си експириенса, продължаваме нататък, активираме и това. Скипваме мобите. Короче, мисля, че на този етап вече не е необходимо да ги скипнем, тъй като... Така или иначе... Да, няма да видим елит. Ето куча. Просто ще убием, ще заредим боса. Тъй като да не губим достатъчно време и няма да може да заредим. Ето 20 000 експириенс до които и дори дигахме ниво. Което е супер. И не забравяйте, когато сидите на тази карта, и стойте на огънчето, защото ви прави доста поражения и може да умрете. Съответно, когато се замрази тук всичко и се повлечете да се пазарите, също може да изгорите. Имам много неприятен момент, тъй като с мишката клавиатура, нашия контролер, спира да бие. Така, изпълнихме и това, както виждате. Изчупиме нещата. Job well done. Да, и ще свърши, но това все пак ни прави демидж за него. Добре, това беше от мене. Благодаря, че гледахте. Може да дадете един лайк и да подкрепите моето скромно развитие на канала. Поръчайте. Благодаря ви, до нови срещи.